В това видео ще ви покажа как се инсталира ODBC драйвер за достъп до сървъра за бази данни MySQL. Тази версия, която върви с XAMPP е 32 битова и съответно трябва да се свали 32 битовия драйвер за ODBC. За да може пък той да работи, трябва да се свали един допълнителен пакет от сайта на Microsoft. Ето това е страницата на пакета Visual C++ Redistributable Packages for Visual Studio и е отбелязан тук с 2013, това е годината. Линка към този сайт се намира в текстовия файл, който съм ви го изпратил. Ето този първия линк. Него трябва да отворите в браузъра, след което да натиснете бутона Download. От тук трябва да изберете 32-битовата версия VC Redist x86exe. Така да натиснете Next и следващото е да свалите този пакет. Тъй като аз вече съм свалил пакета, ще натисна Отказ. Второто нещо, което трябва да свалите и инсталирате, това е самия драйвер за ODBC от сайта на MySQL. Линка е сложен в файла, ето този втория линк. Трябва да отворите от този линк страницата. Да слезнете надолу. Платформата е Microsoft Windows. Трябва да изберете ето този 32-битов инсталатор MSI Installer. Штракате върху бутона Download. На тази страница трябва леко да превъртите надолу и просто да изберете No thanks, just start my download. Отново ще натисна отказ, но вие трябва да запазите файла в някоя директория на вашия диск. При мен е драйвера и този допълнителен пакет, който трябва да се качи, са записани в папката MySQL ODBC, която се намира върху работния плод. Ето ще отворя. И така, първо трябва да качите ето този VC Redist x86. Натискате бутона Run. Трябва да приемете лицензионното споразумение, след което просто натискате Install. Изберете Yes. Пакетът се инсталира бързо, няма никакви опции за настройка, просто натискате Close. Второто нещо, което трябва да се инсталира е ето този драйвер за ODBC. Штракате два пъти, Run и тук е предимно с Next. Няма кой знае какви опции за избиране. Трябва да приемете лицензионното споразумение. Next. Typical е достатъчно като опция за инсталиране. Next. Натискаме Install. Ако излезе този диалогов прозорец, това е едно допълнително предупреждение. Трябва да изберем отново Yes. Драйвера се инсталира бързо. Няма някакви настройки, които да се правят на този етап. Натискаме просто Finish. Трябва да направим връзката между драйвера, който току-що инсталирахме, и сървъра за бази данни. И за тази цел трябва да имаме стартиран сървър. Отваряме контролния панел, стартираме сървъра, след което можем да затворим контролния панел. Има един момент, за който трябва да внимавате. По принцип, настройката на такива ODBC драйвери става като отидете в контролния панел и отворите Administrative Tools. В Administrative Tools има Data Sources. От тук обаче се настройват тези драйвери, които са 64 битови. И в момента това нещо няма да ни свърши работа, тъй като нашия драйвер е 32 битов. За 32-битовите драйвери прозореца за настройки изглежда абсолютно по същия начин, обаче се намира на друго място. В текстовия файл, в последната точка съм ви записал пътя и името на файла, който трябва да се стартира. Просто копирайте този път, отворете менюто Start, оставете текста в това поле за търсене, след което просто стартирайте файла. Настройката може да бъде извършена в User DSN или в System DSN, но както виждате, например, аз нямам достатъчно права за да направя настройки в System DSN, така че ще ги направя в User DSN. В принцип, разликата е в това, че ако направите настройката в User DSN, тази връзка ще бъде достъпна само за вас. Ако я направите в System DSN, тя ще бъде достъпна и за другите потребители на същия компютър, ако има естествено такива. Между другото, в Drivers можете да проверите дали драйвер е инсталиран успешно. Ето тук можете да го видите MySQL, ODBC, 5.3, INC драйвер и Unicode драйвер. Отиваме в User DSN, натискаме Add, слизаме най-отдолу, където са драйверите, избираме този, който е за Unicode. Натискаме Finish и се отваря един диалогов прозорец, в който трябва да въведеме настройките. Data Source Name, изберете нещо, което на вас ви харесва, няма много голямо значение, но ви предлагам да се казва Northwind,
така както се казва базата данни и така както е връзката на моя компютър. Така, когато ви изпращам файлове, вие ще можете да ги отваряте без да се налага да показвате всеки път коя връзка се ползва. Същото важи и в обратна посока. Вие, когато ми изпращате, аз ще мога да ги отварям без да правя някакви допълнителни настройки. Description не е задължително да се попълва. За TCP/IP сервер ще въведем 127.0.0.1. Това е локалната машина, тъй като при нас сервер работи на локалната машина. Ако случайно сервера работи на някоя друга машина в мрежата, вие трябва тук да окажете IP адреса на въпросната машина, на която работи сервера. Порта е 3306, потребителя е root, в Windows той е без парола. Най-бързият тест е, ако отворим ето тук падащия списък на Database, ако ги видите тези бази данни, това означава, че връзката е осъществена успешно. Можете да натиснете и тест за всеки случай, за да видите, ако получите съобщение Connection Successful, значи всичко е наред. Можете да затворите прозореца за настройка. И сега остана да тестваме как работи тази връзка. Нека да отворим Excel. Макар че не е задължително да бъде Excel, множество продукти поддържат свързване с ODBC драйвер. Отиваме в Data, избираме From Other Sources, последната команда From Microsoft Query. Избираме NordWind. Ако случайно е избрана отметката Use the Query Wizard to create queries, вие трябва да я изключите. На вас помощник за съставянето на заявките не ви е необходим, вие знаете SQL. Избрали сме NordWind, натискаме OK. Отваря се едно приложение, което се казва Microsoft Query. Приложението е с морално устарял интерфейс, но за нашите цели ще свърши добра работа. Затваряме този прозорец Add Tables, той на нас не ни е необходим. Close. Можем да затворим и това нещо. От менюто File избираме Execute SQL. Можем да напишем тук една заявка, макар че този прозорец не е правен за писане на заявки, а по-скоро за слагане на заявка, която вече е написана и тествана, например в MySQL Workbench. Но ние можем да напишем Select звезда From Customers, колкото да тестваме как работи връзката. Customers. Execute. Да, иска да изберем първо Data Source. Добре, ето така ще го изберем. Execute. Връща се резултата, след което може от менюто File да изберем Return Data to Microsoft Excel и да поставим данните в таблицата.